започваме, значи необходимите материали са ни фолио, ножица, игла, молив, свещи и кибрит. Сега трябва да изрежеме фолиото, но аз вече съм го направил, за да не се бавиме. Ще трябва един хубав кръг да направиме. И да го изпарам хубаво. Сега ще го преганяме на две, за да имаме точен център, за да можем да го открием по-лесно. Сега ще го сгънем на още две. И ще го изправим внимателно, да не го скъсаме. Сега го разтваряме. Като внимаваме да не го мачкаме. Ето го центъра. И сега с иглата дупчиме, за да имаме една финна и малка дупка. И внимаваме да не се набудеме. Сега го режеме. На 8 части трябва да го разрежем. И трябва да са равни, за да се получи по-ефектно. Сега ги сгъваме горе-долу на 45 градуса всичките, да се получи като перка. Така, сега палим свещите. Но ще го направим по бързия начин. Така, вече сме готови. Взимаме каучука и го слагаме на молива, за да можем да го закрепим на земята с това приспособление. Ето. Сега редиме свещичките около моливът, за да се получи един хубав кръг, както виждате. Сега ще го вземем и ще сложим перката на моливът, за да сложим. И ето, като държиме тази перка над свещите, тя се върти. Сега ще ви покажем от по-близо. Ето как става. Много просто. И ефектно, разбира се. Виждате как се върти. Това е с помощта на топлия въздух, защото той се изкачва нагоре и по този начин задвижва перката. Въздухът се състои от малки частици, наречени молекули. Те се намират в непрекъснато движение. Когато ги загреем, частиците придобиват по-голяма енергия и започват да се движат по-бързо. Заради бързото движение на молекулите, въздухът се разширява.